Здравейте, идвам от България вече за втори път и ми сложиха зъбите. Много съм доволен. Здравейте, сега в момента отиваме на разходка. Колектива тук от докторите, от координатора Патма. Перфектно всичко беше. Обръщат ти много добре, много внимание ти обръщат тук. Ти направят всичко. Който има нужда, заповядайте тук в клиника Ден. Перфектни хора, перфектни доктори. Благодаря ви още един път от сърце на доктор Юмер и на целия колектив. Прекрасни, обичам ви всички. Една хубава целувка и още един път много благодаря за всичко на целия колектив на доктор Юмер и на всички прекрасни хора, добри професионалисти. Всичко беше перфектно.